Азот. Това е двигателят на растежа на растенията. През цялата вегетация на културите, наличието на азот оказва съществено влияние върху добива. За да отговорят на предизвикателствата и нарастващите нужди от производство на храна в световен план, земеделците трябва да използват все по-ефективно азотните торове. Предизвикателството – само 50% от приложения азот се усвоява от растенията. Останалата част се губи във въздуха, водата или остава в почвата. Ефективното използване на азот може да подобри гъвкавостта и ефикасността на приложените торове. Така фермерите по-добре защитават инвестициите си. Загубата на азот се получава вследствие на свързването на азота с уреазни ензими в почвата, което води до отделяне на амоняк, азотен оксид или азотен газ във въздуха, както и нитрати в подпочвените води. Използването на уреазни инхибитори е единственото решение, което активно намалява загубите. Уреазните инхибитори задържат азота в почвата и остава достъпен за растенията, когато те имат най-голяма нужда от него. Има две решения. Уреазните инхибитори предотвратяват преобразуването на урея в амоняк чрез блокиране на извънклетъчните ензими в почвата, наричани уреазни ензими за определен период от време. Инхибиторите на нитрификация забавят последващото преобразуване на амония в нитрат. Тези решения носят реални ползи. Повече азот за по-дълго време за културите, повече гъвкавост на торенето и подобряване рентабилността на фермерите. Растенията имат постоянен достъп до азот, въпреки промените в климатичните условия, което води до по-високи добиви. Емисиите от амоняк и парникови газове, както и отделянето на нитрати, могат да бъдат намалени повече от 50%. BASF. We create chemistry.